Здравейте! Намираме се в Петковия хан, град Септември. Тук е отсядал Васил Левски при посещението си тук, в самия... Тогава село Мари още е било Сараньово. Но тук са се събирали, комитетите, да обикалял, революционните комитети. Тук в Септември, това е занемерен неговия хан, въпреки че тук Левски е отсяда и се събира. Могло е да се реставрира, но не. Така, тук надолу някакво мазе. Тук отвънка сега ще видим. Само, че трябва да внимавам дюшеменцето. Да не е изгнило, че... Така. Тук, де-факто, след освобождението е Живянов. Това не е да кажеш, тук се живее хора, но кога се живи. Така че има тук разни от много време неща. Сравнително тук от шторички от социализма. Мивката тук, където е била. Така. Но ето всичко е пропитано. Тавана. Бюфетче от комунизма. На село баба и дядо имаха такъв. Не, тук е Живянов. Това е. Може да от тогава Петковия хан, но все пак е имал някакви подобрения. Тук е гардероб. И така нататък. Да. Те са ги довършили тук. Тук е живява някакви, да не знам какви са живяли. Но все пак ето го отвънка. Всичко е обрасло. Цялата къща, виждате как е. Така. Ето тук виждате как е било някога с плет и измазано с скал. Тук после след години, ето тук е дозидвано, по-късните години и така нататък. Тук са живяли животните, най-вероятно. Ето слама тук. Вратата. Старинната врата. Да. И така къщата, която отсядал Левски, е занамерена. Изцяло преоставяне на произвола на съдбата. Добре. Поне доколкото ми информацията е тази къща. Защото знам, че е тук по принцип. Само да не съм заблуден.
Тук е малко камера или какво? Да. Камера за наблюдение, майче има. Какво представлява къщата? Да, точно така. В тази къща отсяда Васил Левски. Идеолог на националното движение за освобождението с робство. Значи не бъркам. Ето е същата къща. Да. Ето тук е навечето. Да. Не знам кой ВМРО-то ли са слагали тази плоча. Не мога точно да ви кажа, обаче че съм много сигурен. Може да не са те, но колкото знам, е така. Да. Тя е порутена. Тя даже е трябвало още след турско да бъде реставрирана. Както сега. Тя тук са слагани, гледам, тук е бетон има отливан отдолу, тази страна стъпала от бетон. Просто просто някой се е модернизирал от наследниците на Байти Петко. Петковия хан, неговите наследници, най-вероятно са те, ако я продава някой други. Иначе не е трябвало така с бетон стъпала, трябвало с камък, всичко как си е. И самите ме, не знам и прозорците, като гледам, са сменят и вратата, това не са от тогава. Тия прозорци, иначе кирпича, тук на места гледаме подзидено с тухли. Но въпреки това всичко е изостанало. Ето, отгоре чак треволяк е фанал. И общо взето влиза се безпроблемно. Да. То даже имаше някъде снимка. Байти Петко с диятели. И малко камера, ето къде горе се личи. Ето и кабелите, всичко, обаче всичко е изтръбушено. Това безвъзвратно загубено. Това вече е всичко. Общо взето е това. Съдбата на Петковия хан. Това е за сега.